Доволен съм. По принцип съм от ЦСКА и смятам, че Левски по принцип е по-толериран от Бог целите. Нека гласуват, всеки има шанс да спечели. Като прочетох кой отбор предпочитате, Левски или ЦСКА, предпочитам ЦСКА от малка. И затова гласувах за ЦСКА. Не съм очаквала, че ще получа награда и съм много щастлива за това нещо. Когато кажат, че България е на първо, второ или на трето място и когато се разви най-вече, когато е на първо място, когато се разви българския флаг, аз съм много горда с това нещо и когато чуя и българския химн.